Здравейте, уважаеми зрители! Започват бизнес новините по AgroTV с мен, Косара Тролева. Акцентите днес. Кой е най-успешният ултраранен слънчогледов хибрид? Трактор на годината за 2021 вече е у нас. Наем на комбайн с опция за покупка. Най-новата услуга на пазара. И още нова селекция люцерна с високо съдържание на протеин и бързо възстановяване след откоса. Останете с нас, започваме! Комфорт, мощност, ефективност, лесна употреба, ясен контрол и отлична добавена стойност. Всичко това се нарича MF8S. Новото чудо на корпорация АККО вече е в България. Световно известната марка на корпорацията АККО с гордост анонсира изцяло новата серия трактори MF8S. Чрез нея марката отбелязва една нова ера – опростени, надеждни и свързани трактори. Трактори, осигуряващи нови нива на комфорт и ефикасност, напълно свързани чрез смарт-технологиите и устойчивото земеделие. Ние сме изключително развълнувани, горди и същевременно с ясното съзнание, че носим доста голяма отговорност на плещите си да покажем тази машина на българските фермери. Само преди няколко месеца MF8S получи най-високата награда трактор на 2021 година. Това е една съвършено нова концептуална разработка, изобилстваща от редица нововъведения, като това е един трактор, който представлява преход от миналото към бъдещето. Самата концепция на трактора е казано, че е заложено нео-ретро концепцията в него. Тоест, взето е всичко онова, което е било положително, което е било много добре прието от клиентите, от фермерите в миналото. И това е пренесено вече към именно към модерните технологии, които изобилстват при тази машина. И се е получила наистина една прекрасна симбиоза. С две думи, получил се трактора на 2021 година. Проектът беше започнат буквално от нулата с позиционирането на клиента в центъра на кабината на трактора и около него да бъде изградена самата машина, което намираме така за съвсем логичен подход в последното поколение машини, които се произвеждат от авангардните производители, а в това число категорично и бранда Massey Ferguson. 8S е много различен от останалите трактори. Той не е просто съчетание от високи технологии, производителност и надежност. Но 8S има много детайли, които са ориентирани към отношението на потребителите. Не само по отношение на комфорт, не само по отношение на свързаност, а по-скоро като работно място, като място, в което всеки един човек и инвеститор прекарва много време, лично време, и това е много важно, когато правиш машина, предназначена за потребител от този клас. Ние това нещо го наблюдаваме все повече сред българските фермери, между другото, от 2014 година насам, когато започнахме работа по марката Massey Ferguson с дистрибуцията и в България. И все повече се убеждаваме колко индивидуално трябва да се подхожда, когато говорим за тези машини по отношение на потребност на всеки един конкретен клиент. Проектирани за фермери от фермери, серията трактори MF8S предоставя точно това, което операторите искат. Макар и оборудвани с превъзходни спецификации, в същото време те предлагат и изключително съотношение цена-качество. Изгодна промоция от Кубота за модели от специализираната серия трактори. Следват подробностите. За вас лозари и овощари. Само сега специални цени на моделите. М5071 специализиран, 73 конски сили, за 69 000 лева без ДДС. М5091 специализиран, 92 конски сили, за 76 000 лева без ДДС. Тракторите са високопроизводителни, маневрени и икономични.
оборудвани с 4-цилиндров дизелов двигател Кубота с ниво на емисиите 3B, като двигателят има и нов електронен контрол на скоростта. Тракторите се предлагат в две версии на трансмисията, съответно едната с 18 предни и задни предавки, както и комфортна трансмисия с 36 предни и задни предавки с двойна скорост. Трансмисията осигурява гладко превключване на скоростите, което допринася за по-благоприятна работа. Мощната навесна система позволява отлична работа с пръскачки с оборудване за подрязване и почистване на листа в лузя и овощни градини. При работа в лузя и овощни градини, високата маневреност е една от най-определящите характеристики на добрия трактор. B-Speed системата на Кубота увеличава перфектната скорост на предните колела и ъгъл на завиване около 35 градуса. Голяма, просторна, с перфектна ергономия и комфорт кабина, с равен под, осигурява високи предпоставки за приятна и продуктивна работа, като седалката е на пневматично укачване. Вместо 3 резервуара, както при предишните модели, тази серия има само 2 големи резервуара, разположени от двете страни отдолу на кабината. Всички характеристики и атрактивните цени са отлична предпоставка лозарите и овощарите да направят една разумна и печеливша инвестиция. 5-годишна пълна гаранция плюс 3 безплатни обслужвания и с възможност за лизинг с 1% лихва. Следващата новина е от сърцето на слънчогледопроизводството в Унгария, близо до Сегет. От това място ще разберем за предимствата на най-ранния хибрид на New Seed. Добре дошли за изпитването на портфолиото на New Seed за 2020 година. Съжаляваме, че не можем да се видим наживо на празника на полето. Ще ви покажем обаче онлайн презентация на характеристиките на хибридите New Seed. Намираме се в Унгария, близо до Сегет, в сърцето на района за производство на слънчоглед. Тук, в Сегет, Унгария, изпълняваме нов проект за отглеждане на слънчоглед, наречен ултраранен слънчоглед. Какво означава ултраранен? Имаме хибрид с наименование N4HE115, който цъфти с около 2 седмици по-рано от обикновения слънчоглед. Тоест, това е най-ранният слънчоглед в портфолиото от слънчогледови хибриди. Хибридът е много подходящ за кратко сезонно производство, а също и като втора култура. Дайте на вашите посеви най-доброто и те ще ви се отблагодарят. Булагро ви предоставя решение за подхранване на есенниците в края на зимата и стимулиране на вегетацията им, комбинацията от листните торове Мастър и Етамикс на Вал Агро. Тя ще осигури по-висок добив с по-добро качество. Следват подробностите. Линията Вал Агро Мастър включва пълна гама от водорастворими кристални торове с цялостна и моментална разтворимост за листно приложение. Торовете с висока концентрация на микроелементи в хелатна форма, извлечени от висококачествени суровини, подходящи за всички култури. Гамата от линията Master бързо се освоява от растенията и не подлежи на отмиване. Осигурява бързо подхранване на културите по време на критичните фази от тяхната вегетация и води до увеличаване на добива и качеството на продукцията. Не съдържа хлорни и натриеви иони, с което е изключително подходящ за чувствителните на засоляване култури. Агрономите препоръчват продуктът Master 20-20-20 в доза 250 грама на декар да се комбинира с 70 грама на декар висококачествен водорастворим тор Вал Агро Етамикс, съдържащ комплекс от 7 микроелемента в хелатна форма мед, манган, желязо, цинк, магнезий, бор, молибден. Малка инвестиция в здравето и продуктивността на вашите посеви ще ви се върне обратно с по-високи добиви и по-добро качество на продукцията. Уважаеми животновъди, напомняме ви, че безспорен европейски лидер в селекцията на люцерна е косат Семанс.
Съвременните сортове са селекционирани така, че да осигурят максимална ефективност, висока толерантност към болести, високо съдържание на протеин и бързо възстановяване след откоса. Вижте иновативните предложения на Косат Семанс. Селекцията при люцерната на Косат Семанс се характеризира с по-дълъг период на експлоатация, по-голям брой растения на единица площ, по-добро качество на крайния продукт, по-слаба чувствителност към неприятели и болести, много висок потенциал за добив. Сред новите постижения в селекцията впечатление прави иновативната концепция на френската компания CS Triolus. Компилация от три сорта люцерна, като идеята е всеки един от тях да даде в целия период на вегетация от ранна пролет до късна есен своя потенциал като зелена маса и протеин, както и като покриване на полето и задоволяване интересите на фермерите. Трите сорта използват едно и също пространство по различно време, в резултат на което постигаме по-дълъг период на експлоатация и удължен период на развитие. Всеки сорт разгръща потенциала си в момент, който е най-подходящ за него. Другата новост в люцерната, която предлага Косат Семанс, е така нареченото дражиране на семената, при което освен, че се уеднаквяват семената за по-добро и по-равномерно изсяване, се постига и по-качествено и равномерно покълване и поникване. Благодарение на технологията Green Power за третиране на семената с органични и неорганични добавки и инокуланти, които увеличават кълняемата енергия и подпомагат първоначалното развитие, както и способността за фиксация на азота. Технологията Green Power е налична за всички сортове люцерна, предлагани от Косат Семанс. В портфолиото на френската компания присъстват и добре познатите сортове Alizo и Exquis. Alizo прави впечатление с безупречния си фитосанитарен профил, високо съдържание на протеин и силно вегетативно развитие в края на пролетта. Exquis е здрав и издръжлив сорт, устойчив на ниски температури, с силно развити и добре облистени растения. Наем на комбайн с опция за покупка. Това е най-новата услуга от Интерагри България. И още, гарантирайте вашата сигурност и спокойствие по време на жътва с абонаментните планове за заместващ зърнокомбайн стандарт и премиум. Следват подробностите. През март Интерагри България въвежда редица иновативни бизнес услуги, с които предоставя добавена стойност на клиентите на комбайни New Holland. Жътвата не може да чака. Инвестирайте сигурно. Интерагри България ви предлага наем на нов комбайн от New Holland с опция за покупка. Само така ще се уверите на практика в предимствата на комбайна, който ще закупите и ще си гарантирате качествена жътва, висока производителност и отлична печалба, като се възползвате от най-високите достижения на световния иновационен лидер в прибиращата техника New Holland. С наеми и купи от Интерагри имате комбайн на ваше разположение за определен от вас срок – минимум 7 дни, при изгодни и гъвкави условия за наем. Като единствен официален вносител на New Holland за България, Интерагри предлага и най-добрите условия за покупка. Като наетият комбайн се ползва и с допълнителни преференциални условия, гаранция от производителя, качествено след продажбено обслужване с сертифициран сервис и оригинални резервни части. Интерагри България разполага с широка мрежа от собствени продажбено-сервизни комплекси на територията на цялата страна, сертифицирани по програмата за качествено обслужването Top Partner на New Holland, гаранция за дългосрочната сигурност на направената покупка. От месец март Интерагри добавя още една услуга в своето портфолио – абонаментни планове за гарантиране на заместващ комбайн по време на жътва. Клиентите могат да избират между два пакета от услуги – стандарт и премиум, които им осигуряват спокойна работа и гарантирана сигурност, че реколтата ще бъде прибрана качествено и на време. С стартовия пакет услуги, включени в абонаментния план стандарт, клиентът гарантирано ще получи заместваща машина, в случай, че проблемът не е отстранен до 48 часа от диагностицирането му. След изчерпване на абонамента, таксата се приспада от цената на услугата за първите 4 дни, а клиентът получи 10% отстъпка от стандартния наем на комбайн, като ползва гарантиран приоритет. В допълнение с пакет премиум, абонатите на услугата получават отстъпка до 90% от транспортните разходи, в зависимост от местонахождението на заместващата машина и базата на клиента. В пакета са включени
включени и автокаско, гражданска отговорност и разрешителни за транспортиране на съответната машина. Обадете се на телефон 0700 46 666 или заявете бизнес-услуга на interagri.bg. Пролетната кампания предстои. Българският земеделец почти няма тайни в отглеждането на царевица, но от Лебозол напомнят да се акцентира на навременното и качествено хранене на културата, защото безпроблемното начално развитие на царевицата е предпоставка за висок добив и качество. Лебозол разполага с всички необходими продукти за гарантиране на безупречно начално развитие на царевицата. Препоръката е предварително третиране на семената с Лебозол микс за семена, съдържащ мед, манган и цинк. След 6-ти лист може да се извърши листно хранене, ако има явен недостиг на хранителни елементи. Лилавото отцветяване е сигнал за блокиране на фосфора от ниските температури. Лебозол има най-подходящите продукти за неговото преодоляване. Лебозол ПК Макс в доза 400-600 мл на декар и Лебозол Нутрифос в доза 300-500 мл на декар. Недостигът на цинк ще бъде преодолян с Лебозол Цинк 700 в доза 50-150 мл на декар. При недостиг на манган, препоръката на агрономите е приложение на Лебозол Манган Голд в доза 100-200 мл на декар. Този продукт е без аналог на световния пазар, съчетавайки в себе си бързо действащата нитратна форма на манган с продължително освояващата се карбонатна. Решението при появата на недостиг на магнезии е Лебозол Мак С в доза 300 мл на декар. Един от най-новите продукти на пазара е Лебозол Микс за царевица, който има за цел да задоволи всички допълнителни хранителни нужди на царевицата, да повиши добива и качеството на продукцията. Препоръката е приложение в доза 200-300 мл на декар. Не на последно място по важност, особено при щети от градушки, на помощ идва аминозол с неоспорим и видим ефект само 7 дни след приложение. Вижте предимствата на антидотната технология Секатор Пауър на Байер срещу упоритите плевели. Хербицидът, който впечатлява със селективност и ефикасност в житните посеви. Моментът на третиране на пшеничните посеви с широколистен хербицид е изключително важен, за да се запази добивът на житни култури. Причината – стресовите фактори, които се наблюдават през пролетта. Важно е каква преценка ще направим с избора си на хербицид, но не само. Навременното третиране, вида на заплевеляване и състоянието на посева са от голямо значение. През февруари 2021 година наблюдавахме драстично спадане на температурите, причина за частичните измръзвания на посевите. Допълнителното третиране с хербицид в този момент може да повлияе негативно в тази ключова фаза за залагане на добива. Затова изборът на противошироколистен хербицид, селективен към културата, е от изключителна важност. Ето какво споделя Володимир Желесков, експерт мастер-клас технологии в житни култури. Тук е показано колко е важно в тези фази да опазваме посевите чисти от плевели. На микроскопските снимки се вижда как цветчетата се залагат при голям натиск от плевели и как се залагат при чисти от плевели полета. Това в последствие рефлектира върху крайния резултат. Следващият етап от развитието на пшеницата е фазата вретенене. За нас като технолози важен фактор тук е формирането на цветчетата, тъй като във всяко формирано класче може да се формират между 2 и 5 цветчета. И ние можем както да помогнем, така и да навредим на този процес. Ако имаме силно заплевеляване, то е необходимо да се използват възможно най-селективните хербициди на пазара с антидотна технология. Антидотната технология предпазва културното растение. Какво представлява антидотът и какво прави той? Антидотът ускорява разграждането на активното вещество, попаднало в културата, като спомага за активирането на процеса по разпад. В същото време хербицидът действа безкомпромисно срещу плевелите. Хербицидът с антидот притежава преимуществото да защитава културата и да я освобождава от натиска на плевели, което е много важно за залагането на добива в този етап. Какво е решението? Секатор Power – нова технология от Bayer Crop Science. Секатор Power притежава антидотна технология, предпазваща културата. При стресирани растения –
Секатор Пауър не причинява повторен стрес и позволява на културата да продължи своето развитие. Гъвкав при третиране в различни температурни условия. Широк прозорец на приложение от трети до флагов лист на културата. Безпощаден към най-трудните за контрол плевели с още по-силен ефект, по-бързо действие и широк спектър на контрол. Приложим както в пшеница, така и в ечемик. Секатор Пауър. Селективност и ефикасност за вашите посеви. Тази година Байер отново предлага на земеделските производители пакетът Секатор Пауър Солигор. Пакетното предложение включва 2 литра секатор плюс 10 литра Биопауър и 15 литра Солигор. Байер. Партньорът близо до вас. Вие гледахте бизнес новините на Агротиви, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер. Бъдете здрави!